ме изкарват лъжкиня и филмарка, затова дето живее във Франция. И някак трябваше да докажа, че живее във Франция, защото по думите им аз лъжа и живея в България и да, не знам как да го докажа, направих едно видео преди малко, което ще го добавя после в това видео. И да, какъв друг начин да докажа, имаш ли някаква идея? Не. Чакай да кажа нещо написано на френски, което мисля, че го няма в България. Да. И мисля, че има палми на улицата, дори в планината. Може да фана? Не. Така. Това искам да кажа на всички тия, които мислят отново да ми пишат такива коментари, съобщения, да ме ядосват по Фейсбук и тем подобни, да престана, защото следващия път ще почна наистина да ги нареждам. До сега съм се въздържала, сам съм ги блокирала и да, може да Да, може да престанете, защото наистина много ме изкарват извън нерви. И да, това е. Чао!